Местният парламент във Видин гласува продажбата на десетки общински имоти на вчерашното си заседание. Против предложенията на кметът се обявиха от Справедливо за Видин и ГЕРБ. Традиционно в началото на заседанието градуса се вдигна от питанията към видинския градоначалник. При изпълнение на проект основна реконструкция на централна пешеходна зона в град Видин се демонтира съществуващата настилка и демонтираните материали се сортираха и складираха в складова база на община Видин. Цел тези материали да бъдат използвани за изпълнение на строителни дейности в населените места на общината. При изпълнение на проект основна реконструкция на централна пешеходна зона в град Видин се демонтира съществуващата настилка и демонтираните материали се сортираха и складираха в складова база на община Видин. Цел тези материали да бъдат използвани за изпълнение на строителни дейности в населените места на общината. Във връзка с това ви питаме следното. Какво е първоначалното количество на складираните материали по вид и размер? Какво е наличното към днешна дата количество на складираните материали по вид и размер? И последно, използвани ли са част от тези материали за изпълнение на строителни дейности в община Видин? В кои населени места, за какви дейности и в какво количество? Благодаря. Всичко, което се демонтира като материална собственост от община Видин, се пренасочва по желание на нашите кметове в населените места. Този процес не е спирал за последните 3 години. Питания имаше и за разрушения плувен басейн, който е общинска собственост, както и за коледните лампички, които постави община Видин върху паметника Победен штурм, които след медийния шум бяха премахнати. Защо премахнахте китайските лампи от паметника Победен штурм? С това си действие и обвинение към други, вие не направихте ли така интрига между институцията Общински съвет, частично общински съветници и граждани, масово организирани от София, приятели на ваши близки и роднини, да фантазират и да пишат глупости и така нататък? Кметът определи питанията на опозицията като провокация и след това приключиха дебатите. За по-малко от 2 часа съветниците гласуваха всички предложения в заложения дневен ред. Сред тях и актуализацията на поименния списък за капиталови разходи на община Видин за 2022 година. Най-важната промяна е създаването на нов обект – рехабилитация на булевард Панония в град Видин, за което общината вече е получила първия транш в размер на 1 750 000 лева. От предоставените с постановление на Министерски съвет общо 3,5 милиона. С актуализацията на поименния списък се добавят още 65 000 лева за ремонт на санитарните помещения на ВИК инсталацията в общинската административна сграда.